Araç bu da. Айде. Айде. Него Коледа. Айде, пейне да Коледа сега. Ама майче още да нещо да до Коледа общината. Ти нали си посрещу момиче? Чакай. Какво ще му кажеш на дядо Коледа? Значи му ще дадеш ли на дядо Коледа? Разтели да подскочи на мама. Ради? Айде за да го послушаш. Чакай да го снимаме дядо Коледа с майка ми с баща. Гледай. Дай ми